Здравейте, хора, и днес ще снимаме едно ново видео на Майнкрафт, как да си направите трап, който изисква някакви работи, как да си направите трап за хора. Трап се използва за сървъри или ако си играете приятели, ако си играете сървър приятели, може да струвате, И също така не забравяйте да се абонирате за канала и да пръснете камбанката. Но сега ще ви покажа как работи този трап. Ето, тук имам готов. И после ще построя и там трап. Нека да ви покажем. И вече съм на Survival Mode и тук, например, тук сте копали много и сте открили диаманти и някой всъщност ви е направил трап и да сложил блокчета и ви е казал на тук да копаете и вие сте копали, сте намерили диаманти. Си викате, вау, намерих диаманти и сте ги изкопали. Без знаете, че другия човек ви е направил трап. И като ги изкопаете, бам, и умирате. И всъщност това е трапа, но сега, естествено, трябва да ви покажа как се прави трапа. Защото, иначе как ще направи си трапа? Материалите са Redstone Torch, Redstone Dust, Redstone стики пистани, стики пистани, и Redstone репитери. Това са материалите, които ще ви трябват. Също така и една железна кирка, за да изпълним трапа. И диамантена руда ще ви трябва, която да я сложите. И трябва да е такава руда. Ако правите трапа на Deep Slate руда. И тук отивате най-накрая и слагате тук едно блоче и Redstone рудата, тук слагате и така блокчета. И тук задължително слагате един Redstone Torch и така Redstone, но преди това тук трябва да имате такова местенце и тук да изкопаете работи. Тези работи. И тук трябва да изкопаете една огромна дупка надолу, която да е доста дълбока, трябва да е. Сега ще издълбя. И ето ми, хора, когато вече изкопаваме дупката и аз предпочитам по-добре да слагате навсякъде бутони или табелки, за да не може този, който трапвате, да слага блокчета за да спаси. И да сложите дрипстон, за да му взима повече демидж и да може да умре, и правете по-дълбоки дупките просто. Това е съвет от мен. И аз тук съм издълбал дупката вече и сега ще ви покажа как да си направите и системката, когато щупите руд, да се отваря и да паднете вътре в дупката. И тук така слагате блокчета. И тук слагате по 4 стики писана, в смисъл колкото е такова. И слагате блокчета. После всичко това го запълвате и махте ето тези блокчета. И на тях слагате Redstone репитери, без да им мърдате нещо тук, такива работи, да не им мърдате. И после слагате просто ето така Redstone. И тук виждате, хора, че има дупка в момента. Но като свържем Redstone и дупката веднага изчезва. И сега като отивам на Survival Mode и намерим само диаманти, без да знам, че някой ми е направил трап. Шупа диаманта и бам, веднага падам и за жалост умирам. И като цяло, всъщност това е трапа, който иска да ви покажа. Добър е според мене и надявам се да ви работи, когато го използвате. Така че това беше от мен. Надявам се да ви е харесало видеото. Също така не забравяйте да се абонирате. И от мен чао, чао!